Според мен с мъже се е пренасител, за да мисли така. Аз съм правил секс с две жени. Ти, значи, за това е стигнал... Многократно. Многократно, да, много пъти. И вече, сега с тази жена съм 5 месеца и всеки ден се заедно не правим секс. Писна ми това, цялото тяло. Взимай ме, ако трябва, и докато не трябва, ще казвам всичко, което трябва, докато някой ме убие. Какво друго има? Някак си... Ти така ще Трябва да отидеш... направиш дете. Така ли? Значи, ако направиш дете е хубаво, ама не е достатъчно. Смисъл такъв. Не е достатъчно. Така ще отидеш в ада. Трябва да си бил поне с 100 жени, за да си гарантираш в рая място. Да си направил 100 жени щастливи. Така ли се прави? Това е формулата. Аз като... Грешка, брат. Успокоих се след тази